Здравейте! Това видео е за една нова ажурна релефна плетка с приложение и за зимата, и за лятото. Структурата ѝ я прави много подвижна и същевременно не твърде разтеглива, което я предпазва от отпускане. Плете се лесно с 2 бримки и 2 реда. Започваме от лицевата страна. На първият ред сме от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и в схемата имаме 2 бримки. Правим наметка. Изплитаме ги лицево за предната стена заедно, след което сваляме първата. И отново наметка, 2 заедно за предната стена, сваляме първата. Наметка, 2 заедно, сваляме първата. Наметка, 2 заедно, сваляме първата. Реда започваме с наметка и завършваме с сваляне на първата. Наметка, 2 заедно, сваляне на първата. Плетем така до края на реда. На втория ред сме от опаковата страна и след крайната бримка плетем една опакова, 2 заедно опакова, една опакова, 2 заедно, една, 2 заедно, една, 2 заедно. В двете заедно втората е наметката. При плетене в кръг разликата е във втори ред. Там се плете последния начин. 2 заедно лицево за предната стена и една лицево. Представих ви една лесна за изпълнение, нова ажурна плетка с интересна текстура и красив релеф. Подходяща е за летни и за зимни дрехи, а тъй като е красива и от двете страни, е идеална и за жилетки и шалове. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!